дошли в канала ми. Днес ще ви представя една рецепта за сирене по-шопски, като за целта необходимите ни продукти ще са 6 по-малки домата, около 500 грама сирене, 4 яйца, краве масло и подправки сол, чубрица, червен пипер и черен пипер. Започваме като си приготвим гювечетата, като дъното на които ще намаслим с краве масло. Преминаваме към нареждането на гювечето, като първо си взимаме един домат, почистваме го от сърцевината. И нарязваме на парченца, не много тънки. Нареждаме в гювечето, като покриваме добре цялото дъно и стените. След това взимаме от сиренето, слагаме парче, овкусяваме с малко червен пипер, чубрица и черен пипер. След това отгоре нареждаме отново домат и поръсваме с малко сол. Завършвам отново с малко масло. След като гювечето се е изготвило, ще добавим по едно яйце накрая. Готовите гювечета захлюпваме с капачетата и печем в студена фурна на 200 градуса с горен и долен релтан и вентилатор за 30 минути. След това ще добавим яйцето. Ето ги гювечетата. След като домата се е изготвил и са заврели, е време да добавим яйцето. Готвим още около 5 минути най-много и можем да сервираме. Пет минути по-късно е време да видим крайния резултат. Ароматни, вкусни и сочни, идеални за похапване. Ако този видеоклип ви е харесал, не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да получавате известия при наличие на нови клипове. Благодаря! Приятен апетит!